Само за миг да си помислим, ако това не беше се случило. И сега помисли за това, колко хора има, които нямат идея дали, че Бог е изпратил сина си поради любовта, морал за тях. И хора тук с надеждата, че нещо може някога да се случи. Директно отидат към вечността. Каква отговорност имаме църквата ни? Колко е важно да пускаме благата вест за спасение на хората. Амин. Добре. Тези два скрити са свободни. Утре 2:30 ще имаме венчавка тук на двама млади. Гори си весела, така че ако сте свободни, заповядайте да ги насърчиме. Също с них правим венчавки. Аз поне понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота и неделя. Понякога от вас е толкова. Ето се взема, може, когато иска да е полнощ, пак ще венча. Специално за тези дни няма. Тук се ми кара на бензиностанция да караш да дойдат да венчая само и само. Няма да говорим за хора, езики няма. Така, добре, свещена църква, чудесно е. Да слушаме словото. Има един въпрос, който често пъти си задават вярващите. Не поне четат много книги, какви ли не. И накрая си казват, аз страдам от наследствени проклятия. Ето сега е времето да разберете дали има такива или няма. Затова поканях президител Николай Иванов, това е брат Ники от Извърско, който служи там. Те живеят Варна, разбира се, с Галя и са толкова верни в годините. Ние сме били насърчавани от тяхното посвещение в това село, където наистина се изгради една здрава църква. Въпреки че са роми там, те светят като светлина. Ники скоро някъде видях в интернет това поучение, много ме хареса. Така че за това го поканах, разбира се, да го сподели с цялата църква. Готови ли сте да слушате? Да. Нека го приветстваме, нека го кажем да удоволствие. Трябва да сте тук, да го правим. Слава на Исус! Че хубаво работите с машина. Добър вечер на всички. Радвам се, че мога да споделя Божието Слово с вас. Нека се моля. Татко, благодарим Ти. Ти си добър и Твоето Слово истина. То се изпълнява. Аз Ти благодаря за всяка възможност да споделя Божието Слово, Твоята истина. Благодаря Ти за пастор Николай, за църквата. Ние искаме да бъдем една истинска дейна църква, църква на Петдесятница. Искаме да бъдем една мисионерска, апостолска църква, действена църква. Затова Ти призоваваме отново тази вечер да ни благословиш. Твоята добра ръка да бъде върху нас. Твоята сила да бъде с нас, Татко Святи. И да изцелява болести, немощи, депресии, опресии да си отива в името на Исус. И да бъде свобода. Да бъде светлина там, където отиваме. И ето Твоето видение не се е променило. Ти ни даваш да бъдем навън. Даваш ни да имаме грижа тук в църквата. Славата е за Тебе, Татко Святи. И аз Те моля. Моля Те да ни благословиш да бъдем верни. Да бъдем усърдни в здравото учение. Бъди издигнат над всичко, Татко. В името на Исус. Амин. Амин. Бог е добър и Неговото Слово истина, то се изпълнява. Не пада празно. И така идват освежителни времена от лицето на Бог. Спасение, изцеление и здраве. Защото Той е добър. Неговото име е Йехова Рафа, или Богът, който изцелява. И
Това е записано в Изход 15 глава. Обаче, скъпи хора, ако погледнете внимателно, в началото на тази глава се казва, че Господ е силен войн. Нашия Господ е силен войн и всяко изцеление, всяко освобождение е акт на война. Това е акт на война и колкото по-бързо го осъзнаем и развием такъв воинствен характер, аз много обичам да казвам, да бъдем биткачи, толкова по-лесно ще се справяме с атаките, предизвикателствата, тъмнината, която се опитва да ни натисне, да ни смачка, да ни оскърби по някакъв начин. Затова е хубаво да развиваме такъв характер. Воинствен характер, характер на биткачи. Амин. Амин. Аз си спомням 2017 година пролетта, когато дойде посланието за божествено изцеление, божествено здраве, то ме завари в тежка ситуация, да кажем. 17 години боледувах от една тежка алергия, която се изразяваше в много такива тежки обриви, като жулене от покрива. Много силно се проявяваше от така степен, когато не си пие лекарствата, буквално изпадах в нервен срив. Това беше 17 години. И в един момент аз чух посланието за божествено изцеление, божествено здраве. Разбрах, че по силата на завета на мен ми се полага да бъда свободен, защото Исус понесе всичко на кръста. Когато разбрах тази истина, аз ставах всяка сутрин и изповядах, че в раните на Исус аз съм изцелен. Спомням си вечерта, когато завърши този семинар, това обучение, симптомите се появиха отново. И аз си взех хапчето, не знаех, че е последното хапче, и го приех с много голямо несъгласие, негодование. Аз не искам да съм роб на тази болест. Не искам да съм роб на тези медикаменти. И просто продължих да изповядам. Свобода, изцеление, живот в името на Исус. И знаете ли какво се случи, скъпи хора? На петия ден разбрах, че съм забравил за лекарствата, обаче и симптомите ги нямаше. Болестта и нямаше, тя се беше отишла. Слава на Исус! И ще ви кажа какво се случи после. Записах свидетелство, пуснах го в нашата страница на църквата в Измуско. И симптомите започнаха да се връщат. Дявол иска да си върне позициите. Това е неговия коронен номер. Обаче аз застанах с вяра, с твърдост в раните на Христос. Аз съм изцелен. И вече година и половина и малко повече. Аз съм изцелен. Това са 17 години. И може си някой със сигурност да разбира за какво става дума. Ти се срастваш с това нещо. Но то не е твое. То не е от Бога, то е от дявола. Защото Бог е добър. Неговото слово истина, то се изпълнява. Знам, че има такива поучения, че Бог не учи с болести. Само ще отворя една малка скобичка. Исус никога не учи с болести. Ако Бог не учи с болестите, това означава, че Святия Дух трябваше да е учителят на болести на немощия. Той не е. Това е дълга тема. И така. Исус е цар. Амин. Когато изповядаме истина от Божието Слово, тъмнината се респектира. Тя се респектира от името на Исус. Тази истина минава през нашето естество. Благославя нашето тяло. Аз съм живо свидетелство. Обаче, въпреки това, че ние имаме най-високата позиция в духовния свят, коя е тя? Син. Много често се чувстваме като пораженци, смачкани, изгубени, в страх, в немощ. Защо е така? Има противник. И той е силен да внушава. Внуши на Юда да предаде Господа. Спомням си едно свидетелство на Телнец. Той гостува в ЕПЦ Ямбол и
Това е един натурален американски индианец, който разказва своето свидетелство. Той е бил хвалител в църквата, алкохолик и наркоман едновременно. Живел е двойствен живот. И в един момент на деня на независимостта, мисля, че прекалява и с двете и сърцето му спира. Гледа ли си това свидетелство? Да, някой се огледа. Добре? Някой не. И тогава Господ, той се отделя от тялото си, среща се с Господа. Господ му казва, ако сега ти умреш, твоето място е в ада. И му показва ада, и му показва една дупка огнена. И казва, това нещо е приготвено за тебе от дявола. Дявол има планове за човеците. Обаче добрата новина е, че и Бог има планове за човеците. И Божия план е вечен живот. И Той не е приготвил обиталище. Амин. Обиталище, където няма кризи, няма болка, няма скърби, няма сълзи, няма болести, няма смърт. Амин. И сега тук има два момента, скъпи хора. Дяволът внушава, той е добър в това. Въпрос е, ще се подадем на внушението на дявола или ще бъдем управлявани от Божия дух? Защото ако сме управлявани от Божия дух, тогава сме Божии синове. И ще бъдем там, където е и Той. Амин. Но ако се подаваме на внушенията, тогава ще ходим в грехове и най-накрая ще завършим в онази огнена дупка, която Исус показа на този човек, телнец. Бог да ни благослови. Амин. Да бъдем водени от Божия дух. Да стоим в истината, защото истината ни прави свободни. Амин. Амин. И така. Има две основни причини, поради които дявола влиза в живота ни и ни прави пораженци. Едната, или да кажем две причини, поради които нямаме добри резултати, когато служиме, когато се сблъскваме с греха, когато се сблъскваме с тъмнината. Първата причина е записана в Матей 17 глава. И тя се нарича маловерие. Не е неверие, а това е маловерие. Вяра, която има някаква липса, има пробойна. Като кофа пълна с вода, която трябва да свърши своето предназначение и да занесе някъде глътка свежест. Но понеже има дупка и трябва много усилия, за да се свърши работа с такава кофа, защото изтича водата. Или не може въобще да свършиш работа с нея. Матей 17 глава. Тогава учениците дойдоха при Исус насаме и казаха, защо ние не можахме да го изгоним? Става дума за епилептика, за едно момче, който беше обладан. А той им каза, поради вашето маловерие, защото истина ви казвам, ако имате вяра колкото синаково зърно, ще кажете на тази планина, премести се от тук там, и тя ще се премести, и нищо няма да ви бъде невъзможно. Амин. Слава Исус. Вижте, ако си спомняте, скъпи хора, хронологията на събитията, малко по-рано от това учениците си бяха изпратени от Христос и се върнаха възрадвани. Те бяха успешни, нещата ни се получаваха, но срещнаха отпор и като че ли въздуха им изчезна. Изпуснаха въздуха. Видите, Господи, що не се получи? Що не се получи? Маловерие. Амин. Да израснем в това. Да бъдем твърди, да не се огъваме пред симптомите, пред обстоятелствата. Защото в противен случай ще бъдем пораженци, ще бъдем като учениците. И така. Маловерието е първата причина, нещата да не се получават. Втората е човешките традиции. Да го кажем така, грешните човешки традиции. Има добри традиции, добри предания, добри практики, но има и грешни такива. И това е записано отново в Матей
7 глава, 13 стих се казва и така: осуетявате Божието Слово заради вашето предание. Думата осуетява буквално означава правите го празно. Празно. А Бог стои зад Словото си. Казва се, че Той е възвеличил думата си повече от името си. Ето толкова е голямо Божието Слово. Ето толкова е силно, когато го прилагаме с вяра. И така, и сте приели и вършите много такива неща, подобни на това. И така, грешната човешка традиция е вярване, което не отговаря на истината и държи хората в робство, като дори позволява болести и смърт да бъдат по-скоро приети, отколкото побеждаване. Говорим за преждевременна смърт, не за естествено. И още нещо като бонус, кавички бонус. Вярата, че има някаква пречка, много често се явява пречка. Това е вяра. Тя работи. Имам пречка, ами значи наистина има пречка. Ако с тази вяра обърнем нещата, ще виждаме Божията слава. Амин. И така. Добре, нека да тръгнем, да влезем в темата за проклятията. Истината за проклятията. Що е проклятие? Що е проклятие? Това е присъда или наказание от закона, дефинирано от закона за извършени грехове. Така ли? Така ли? Кой е така? Да. Какво е родово проклятие? Наказание или присъда от закона върху човек за греха на някой друг от рода. Родовото проклятие е наказание заради някой друг от рода. Това е родово проклятие. И тук има един много важен момент, с който дяволът много често буквално не просто наранява хората, а буквално ги убива. Когато Божий човек вярва, че има проклятие, той вярва, че това Бог му го нанася. И нищо не прави. А проклятията са отменени. И сега ще прочетем кога е станало това. Ще минеме Божието Слово. Днес така малко последователно ще минеме по Божието Слово, хронологично да кажем. Човека стои и тяло налага. Налага. И казва, да, това е от Бога. Нали? Това е наказание от Бога. Добре. Ще видим сега дали е така. Дали има такова нещо. Основно, аз съм разделил темата за проклятията, за родовите проклятия на 5 периода. 5 периода. Първият период е изхода. Нека да прочетем, скъпи хора, какво казва Божието Слово за родовите проклятия по времето на изхода. И така, изход 23.6. От 3 до 6 стих гласи: да нямаш други богове освен мене. Не си прави кумир или каквото и да било подобие на нещо, което е на небето горе, или което е на земята долу, или което е във водата и във водата под земята. Да не им се кланеш, нито да им служиш, защото аз, Господ, твой Бог, съм Бог ревнив, който въздавам беззаконие на баща върху чадата до 3-то и 4-то поколение на уния, които ме мразят, Нали така? Ето е първата дефиниция, която срещаме за родови проклятия. А показвам милост към 1000 поколения на уния, които ме любят и пазят моите заповеди. Продължаваме изход 34. 7 стих. Който пази милост за 1000 поколения, прощава беззаконие, престъпление и грях, но никак не обезвинява виновния, въздава беззаконието на бащата върху чадата и върху внуците до 3-то и до 4-то поколение. До тук няма никаква разлика. Нали така? Ние сме в периода на изхода, израелтяните вървят към своята цел и Божието Слово се освобождава към тях. Бог го освобождава към тях. И то е едно и също.
Добре, отиваме сега на числа. Това става доста по-късно във времето на изхода, но ето вижте какво казва Божието Слово там. Числа 14 глава. Добре, от 16 стих ще прочета. Пропускам някакви неща, не ги чета целите пасажи, просто те се повтарят. Няма смисъл. Понеже не можа Йова да... Добре, по-надолу. 18 стих. Господ е дълго търпелив и много милостив. Прощава беззаконие и престъпление. И никак не обезвинява виновния, въздава беззаконие на бащите върху четата до 3 и 4 род. Същото ли? Няма разлика. Добре? Отиваме на Второзаконие. 5 глава. Още по-късно. На прага буквално на обещаната земя. Там направиха един преговор на това, което е станало и на повеленията, които Бог е дал. Така ли беше? Да. Ето виждаме също. Нещо, чета само 9 стих, да не се повтаряме. И така. Да не им се кланяш, нито да им служиш, защото аз, Господ, Второзаконие, 5 глава, казах ли? Да. Okay. 5 глава, 9 стих. Да не им се кланяш, нито да им служиш, защото аз, Господ, твой Бог, съм Бог ревнив, който въздавам беззаконие на бащата върху чедата, от 3 и 4 поколение, на ония, които ме мразят, който показва милост към хиляди поколения, на които ме любят и пазят моите заповеди. Тук имаме го периода на изхода, имаме определени повеления, заповеди, дадени от Бога и те се променят. Аз поне не виждам разлика. Със сигурност ще видим. Добре. Нека сега да влезем в един друг период. Аз съм го нарекал пред обещаната земя или наредби за обещаната земя. И четеме Второзаконие 24:16. Бащите да не се умъртвяват поради чадата, нито чадата да се умъртвяват поради бащите. Всеки поради собствения си грях да бъде умъртвяван. Има ли разлика? Вече говорим за обещаната земя. Това са наредби за обещаната земя. Някой може да каже, брат Николай, къде знаеш, че са за обещаната земя? Добре, чета ви някои стихове малко по-назад. 17:14. Второзаконие. Когато влезеш в земята, която Господ Бог ти дава и я завладееш и се заселиш в нея и така нататък и така нататък. Виждате ли кога почват, скъпи хора, вече наредбите за обещаната земя? Имаме го същото нещо и в Второзаконие 18:9. Когато влезеш в земята, която Господ твой Бог ти дава, не идей да се учиш да правиш според мерзостите на тамошните народи и така нататък и така. Тоест това са глави преди 24-та, където започват наредбите за обещаната земя. И там виждаме, че всеки вече си носи беззаконие. Добре, нека да видим как се изпълнява. Защото някой може да каже, ти сега тук хубави работи не прекараш, нали? Много добре звучи, я да видим сега как се изпълнява това нещо. Добре, втора книга на Летописи 25. Втора книга на Летописи 25, първият стих, чета. Амасия бе 25 години на възраст, когато се възцари и царува 29 години в Иерусалим. И името на майка му беше Йодана от Иерусалим. Той върши това, което бе право пред Господа, но не със съвършено сърце. А като му се утвърди царство, той умъртви слугите си, които бяха убили баща му царя. Но чадата им не умъртви според писаното в закона в Моисеевата книга. Където Господ заповядва, казва бащите да не умират поради чадата, нито чадата да умират поради бащите, но всеки да умира за своя си грях. Виждаме ли къде започват нещата? Още в обещаната земя. Виждаме изпълнението. И сега някой може да каже, да, но аз го чувствам. Дявол ще направи много неща, за да го чувстваш. Да го вкусиш дори, да го видиш дори, да му повярваш. Много неща ще направи, за да го внуши, че той е част от живота ти и трябва някой специален Супермен да дойде от някъде, ето ми съществува, за да освободи. Супермен никога не идва. И човек стои така години, го живее това нещо, този ад. Това прави дявол.
Но ние трябва да стъпим на Божието Слово. Амен. Защото Божието Слово е истина. И истината ни прави свободни. Истината освобождава. Не е това, което чувстваме. Не е това дори, което виждаме с плътските си очи. Не е това, което някой ни внушава, дори с добри намерения. Но каквото казва Господа, там е свободата. Амин. Където е Божий дух, там е свобода. Амин. Амин. Добре. Трети период. Времето на плена. Така съм си го озаглавил, аз някой може нещо по-добро да измисля. Нямам претенции, че съм направил нещо, кой да е какво. И така. Еремия. 31 глава. 29 стих. В онези дни няма вече да казват: бащите ядоха кисело грозде и зъбите на децата изтръпнаха. Или ускоменяха, за да се преведа. А всеки ще умира за своето си беззаконие. Всеки човек, който би изял кисело грозде, неговите зъби ще изтръпнат. Това е основният кандидат към закона. Той потвърждава казаното от Господа. Това е основното служение към закона. Исус го потвърждава. Закон и пророцтво. Те вървят заедно. Понеже Божиите хора в миналото не са имали Святия Дух, както го имаме ние. И те чрез пророците са докосвали до Святия Дух. До живото Божие Слово. А ние днес имаме Святия Дух в себе, в нас, който е ново творение. Неговият дух е новороден и Бог живее в него. Амин. Той е новороден и Бог живее в него. Амин. Добре. Нека да отворим Езекил. Този ми е любимия. Ще го четем бавно. И ще видим пълнотата на всичко. Толкова подробно Господ го е обяснил, че темата с проклятията е приключена. И така. Обещаната земя беше трети период, четвърти период около плена. Аз съм го кръстил. Езекил и Еремия се засичат като време. И така. Пак дойде към мене Господното Слово и рече: какво искате да кажете вие, които употребявате тази поговорка относно Израилевата земя? Като казвате: бащите ядоха кисело грозде, а на синовете зъбите изтръпнаха. Заклевам се в живота си, казва Господ Йова, няма вече да има повод да употребите тази поговорка в Израил. Ето всички души са мои, както душата на бащата, така и душата на сина е моя. Душата, която е съгрешила, тя ще умре. Но ако някой е праведен и постъпва законно и право, ако не иде по планините, нито повдига очите си към идолите на Израилевия дом, не осквернява жената на ближния си, нито се приближава до жена, която е в нечистотата си. Ако не насилва човека, но връща на длъжника залога му, не граби с насилие, но дава хляба си на гладния и покрива с дрехи голия, ако не дава с лихва и не взема придобивка, оттегля ръката си от неправдата и върши правосъдие между човека и човека, ходи в повеленията ми и пази съботите ми, за да постъпва вярно, такъв човек е праведен, непременно той ще живее, казва Господ Йова. Амин. Вижте какъв голям набор от неща изброя Божието Слово, които този човек е изпълнил. Но нека да видим сега следващия. За сега имаме един праведник, нали така? Имаме праведник, който се обхожда правилно и Божието Слово казва: този ще живее. Нека да видим сега следващия случай. Ако той роди син разбойник, имаме праведника, сега той ражда син разбойник. Как го ражда? Чрез жена си. Така, добре. Ако той роди син разбойник, който пролива кръв и върши кое да е било от тия работи, и който освен, че не изпълнява ни един от тия длъжности, но яде по планините и осквернява жената на ближния си,
насилва сиромаха и немощния, граби с насилие, не връща залога, вижте, почти всички, как да кажа, области в живота са засегнати. Граби с насилие, не връща залога, повдига очите си към идолите и прави мерзости, дава сликва и взема придобивка. Такъв човек ще живее ли? Няма да живее. Както е сторил във всички тия мерзости, непременно ще умре, кръвта му ще бъде върху него. Праведник ражда разбойник. Да видим сега какво става. Но разбойникът, или ако той роди син, ето ги поколенията, говорим за родствени проклятия. Праведник, разбойник, сега е отново праведник. Но ако този роди син, който като гледат всички грехове, които баща му е сторил, бои се и не върши такива работи, не яде по планините, нито повдига очите си към идолите на Израилевия дом, не осквернява жената на ближния си, не насилва човека, нито задържа залог, не граби с насилие, но дава хляба си на гладния и повиква и покрива с дреха голия, не огнетява сиромаха, не взема лихва и придобивка, извършва съдбите ми и ходи по веленията ми, такъв човек няма да умре за беззаконието на баща си, непременно ще живее. Баща му, понеже жестоко е огнетявал, грабил от брата си с насилие и е правил между людите си това, което не е добро, ето, той ще умре за беззаконието си. Но вие казвате, защо не понася синът наказанието на баща си или на бащиното си беззаконие? Когато синът е постъпвал законно и право, пазвал всичките му повеления, които е извършвал, той непременно ще живее. От това по-ясно не знам дали е. Нали? Вижте как завършва този пасаж. Нещо много интересно, много хубаво, да кажем. 23 стих. Благоволя ли аз в смъртта на нечестия, казва Господ Йова, а не по-добре да се обърне от пътя си и да живее. Амин. Амин. В Божието сърце винаги е желанието, промисъла за живот. И сам Господ казва, защо казвате вие, но вие казвате, защо не понася сина беззаконието на баща си? Хората искаме като че ли мъст. Обаче Бог иска живот. Бог е заповядал живот. Амин. Нека да видим пети период. Това е Новия Завет. Още малко. Виждам, че времето напредна. Още не усетих. И така. Йоан 9 глава. Човек роден сляп. Човек роден сляп. И родовите проклятия. Да видим какво казва Исус по тялото. Някой може да каже, че сега казва Николай така. Подредил е стиховете тук, за да не манипулира. Нека да видим какво казва Исус. Така, Йоан 9, първи стих. И когато заминаваше, видя един слепороден човек и учениците му го попитаха, казвайки, учителю, поради чий грях? Негов ли или на родителите му? Той се е роден сляп. Ето го човека пак. Ние виждаме преди това пророка казва, няма да се носят бащините грехове, обаче ние пак търсиме, питаме пак. Вижте, това е по времето на Исус. Това е по времето на Исус. Същия менталитет. Исус отговори, нито поради негов грях, нито на родителите му. Тук ли сме? Какво беше проклятието? Наказание заради греха. Обаче тук виждаме, че това е нито поради негов, нито на родителите му. Но за да се явят в него Божиите дела. И виж, че това е преди кръста. На кръста Господ ни изкупи проклятието на закона. Има още по-добри новини. Край! Всяка претенция на нечестивия остава там. Ти си свободен в името на Исус. Всяка лъжа, която те е държала в това нещо, да падне сега.
Синът те освободи и бъди наистина свободен от това. Амин. Амин. Казах, че има 5 периода. 6. Галатяни 3:13. Христос ни изкупи от проклетията на закона. Как хубаво звучи. Христос ни изкупи от проклетията на закона, като стана проклет за нас, защото е писано: всеки, който виси на дърво. Аз искам тук да задам особено два въпроса. Ако човек вярва, че въпреки кръста е плодово проклятие, означава, че кръста не е достатъчен. Това е първият момент. И е доста сериозен упрек към жертвата на Христос. Бог да ни пази. Втори момент. Ако въпреки кръста ние вярваме в проклятие, въпросът е: ние въобще в Христос ли сме тогава? В Христос не изкупи от проклятието на закона. Или сме някъде около кръста? Около Христос. Задавам ги тези въпроси, за да комуникира в нас правилна позиция. Позиция на свободни синове и дъщери на вяра, възлюбени от Бога. Не чеда за наказание. Ние сме чеда, определени за благословение. Амин. Исус Христос ни примири с Бога. Така пише във 2 Коринтияни, 5 глава. И Той се примири с целия свят, пише там. И ние сме служители на това примирение. Амин. Има един такъв въпрос. Въпреки отмяната на проклятията, въпреки свободата, която имаме, много хора чувстват проклятие. И това е втората част от темата, която няма да мога да изподеля сега с хора. Има в интернет озаглавението като втора част. С брат Мирослав записахме като дискусия и там обясняваме защо чувстваме тези неща. И сме направили с цел да дойде осъзнание вътре в нас и да затворим всички врати, така че противника да ни ломи в живота ни. Амин. Да бъдем победители. Да бъдем твърди. Биткачи. Много ми хареса тази. Не се даваме. Да вярваме до край. Да държиме до край истината. Амин. Лука 10:19. Ето давам ви власт да настъпвате над зми и над скорпи и власт над цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Амин. Амин. Нека се изправим. Искам да направим една изповед заедно, ако сте съгласни. Що приключваме? Нека да кажем заедно: Исус Христос е мой Господар и Спасител. В раните на Исус аз съм изцелен. В Исус Христос всеки грях е простен. Аз няма да умра, но ще живея и разказвам делата Господни. Аз съм ново създание в Христа Исуса. Създаден за добри дела. Аз се преобразявам чрез обновяването на ума. Аз съм повече от победител. В Исус Христос. Всяка болест, всяка немощ, всяка проклетия да напусне живота ми, семейството ми, в името на Исус Христос. Точно сега
Амин. Амин. Аз, като посланник на Царството, Като посланик на царството, като Божий син, като Божий син, обявявам моя дом обявявам моя дом за територия на Царството Божие. за територия на царството. В името на Исус. В името на Исус. Амин. Амин. Бъдете благословени, скъпи. Искаш втората част, може следващия, не по-следващия. Следващия ще бъде хвалебна служба, по-следващия. Окей? Добре. Да говорили още сега. Значи, първият, следващия и четвъртък ще бъде хвалебна, защото прави се изпълниче и по-следващия поканя пак президител Николай да сподели втората част. Ами, нека завършим сега с песен на Boa, boa. İşte gözüm